Колегата идва. Здравейте на всички. Здравейте, здравейте от нашия отбор. Да, днес имаме много интересна тема, защото имахме в едно квартално заведение, така да се каже, много интересен спор с него. И днеска темата е много интересна и ще разберете за какво става въпрос. Така. За това сега 3, 2, 1. Гледаме страхотен пейзаж в момента. Елате повече. Оставяме за фона. Лекичко. Може и да оставим за фроничко. Да. Причината да започнем с тази песен днескашния подкаст, с колегата влязахме в един спор, коя национална народна музика или фолклорна музика е по-добра на Балканите и кой И е в света. дал... И въобще като цяло, нали, да говорим конкретно за Балканите, нали, кой така е как да кажа, най-известен и се признат в световен европейски мащаб, нали? Като фолклор, дали сърбите Сърбите са почавали. или Признавам, сърбите са. дали сърбите са, говорехме един спор с него. Въпреки че вече не. Въпреки че вече не гледам шоуто на... Говорехме един спор с него, нали, той се аргументираше с някакви неща, аз се аргументирах, ние решихме този спор да го проведем в момента тук, пред вас. И аз му обясних някои работи, които той може би ги е знаел или ги е чувал, но не е обърнал внимание. Става въпрос за българската фолклорна музика, за мистерията на българските гласове. 7-8. 7-8 те са друга мистерия, но за тях мога да говорим в по-натам в предаването. То не е друга програма и той мога да засегнем, но 7-8 знаем кое ще стои за това нещо. Говоря като цяло за имена в българската народна музика, затова започнем с Стефка Савочинова, предпорива се планината, въпреки че някои западни съседи, като братята македонци, имат претенции, че тази песен е тяхна. Но няма значение, те могат да имат претенции за много работи. Нали, мога да говорим за излява Геро Хайдутин на... За македонците, между другото, само да вметна, може да се окажат много хитър проект на българите. Не мисля. Що? Не Аз съм мисля. помислил това. Не мисля. И според мен има толкова малък шанс да е проект на българите. Защото като разделиш на две България, защото те са си България, ама това е втората българска държава. И фактически американците в момента ебават нас, нали, България, обаче ние имаме
Да се запазим семката в тази сексия. Не. Това си е англосаксонски проект, да разделя и владей. В принцип, да, ама... Но отклоним се от темата, нали? Говорим за Излява Гельо Хайдутин, още една много голяма българска народна певица родопска. И става въпрос, че нали, те имат много известни певици, като цяло бивша Югославия, нали, много известни певци, като Между другото, сърбите са единствените песни, на които съм си късал тениски. Може да си късал хиляди тениски, но мисълта ми е друга, че значи, те може би на локално, на някакво такова, как да кажа, то не е кабаретно, но на някакво такова махленско-чалгаджийско ниво могат да са, да, но не могат да се сравняват с, нали, никъде не пише мистерията на сръбски или югославски гласове, пише мистерията на български гласове. Другото, което е в оперно отношение, сърбите нямат почти никакви постижения. Аз тогава, ако се спомняш, ти казах, когато видиш портрета на Фахрита Яхич в Миланската скала до портрета на Райна Кабайванска, Фахрита Яхич, говорим за Лепа Брена. Това е истинството име на Лепа Брена, Фахрита Яхич. Или на Шабан, като видиш до Борис Христов. Нали, това са тенори, басови, сопраната, мецо-сопраната, той са... Бас-баритони. Да, той са гласове, които са се признати в Миланската скала, значи от 11 там колкото висят по стената на Миланската скала, 7 са български портрета на български оперни певци. И ти казах, когато чуеш да Цеца песента да лети горе в космоса заедно с Излява Гельо Хайдутин. Между другото, гледах един канал на Алпер Чочев. Не знам дали гледаш. Някога. Гледал ли си го това? Понякога съм гледал да нещо. Много ми стана симпатично това предаване. Кани само певци от тия старите българските, тия не знам дали си гледал, има едно предаване, когато Георги Христов, не е безизвестен български певец, нали, естраден, пееше с съответната жена. Между другото, знаеш кой Излява Гельо Хайдутин? Валя Балканска. Да, Валя. Песента е в космоса, бе. Това ти казвам. И той, когато пя с нея Излява Гельо Хайдутин, той човек каза, аз буквално настръпвам да пея редом до тази жена и тя като запя, нали? И той си е естествена дърба на гласа. Аз ти казвам, когато на Цеца песента поли някаква Белград, не знам там какви имат песнички още. Те си стрикно почават. За това говорим, че нали, за това започнахме с Стефка Савотинова, защото при Тури са по едната има и доста други песни, примерно в 300 има... Филма 300? Да, първият филм, който е с български мотиви, когато те заминават там да бранят прохода, нали, песента е българска, нали, Зайди ясно слънце, знаем кое е също. Зайди, между другото, аз мислих, че... За нея също братите македонци имат претенции за нея. Аз мислих, че е на това, бе, на това сърбина, бе. Яшан Ахмедовски. А тя си българска. Зайди ясно слънце си чисто българска песен. И аз пеем сръбската версия. Хоце, значи... Но той си пее и на български. Няма как такива песни, които са определени за български. Да не говоря, че японците, като чуят за български фолклор, там хора, песни, ръченици и неща, и за кисело мляко, на времето, за сирени. Бяшках келнер в Магурата. Бех и готвач, нали, и келнер от време на време, и в неделя, ако не се лъжа, или ние в неделя почивахме в събота. В събота идваха японци, стари хора японци, идваха с едно кастофонче от тия старите китачетата, идват, и то, нали, нямаше никой почти, на обед, пускат си хора, български, ама японци, истински. И играят български хора. Играят български хора, бе, чувам. Колкото за смях, толкова е истина. Сега, нали, покрай Тодор Живков, Байтошо има много такива версии и слухове, но се говори, че те смятат за братовчери японците. И когато Байтошо отива на посещение в Япония, едно от посещенията си в Япония, защото той доста пъти е ходил, нали, голяма чест му се оказа на Байтошо, че се среща лично с японския император, който се среща с много малко... Що за император японския? Имат японски император, те са си монархия. Японският император казва на Байтошо здравей братовчерия, на чист български език. И мога да го е казал на диалект. На диалект не знам на какво го е казал, но му е казал здравей братовчерия.
Тъй, че те не имат нас за близки хора, разбираш ли? Японците, затова може би киселото мляко и така нататък. Но ти говоря като цяло, че на Балканите няма всичко се свързва, което е свързано с разни такива гласове и такива, всичко се свързва с България. Балканския полуостров. Няма румънци, няма бивша Югославия, сърби, харвати, босанци и тем подобни. Дори албанци, нали, за оперно пеене не говоря, там сме номер едно. Албанците по принцип ни признават, бе. Нямат избор, но в историята се знаеш получат, че е имало българско робство. Това е добре за нас. И е добре, и не е добре, нали, защото те албанците фактически, колкото и да се бият в гърдите, че те са наследници на илирите, на не знам си кой още там по Балканите. Де факто те са много време част от Първа и Втора българска империя. И по времето на Иван Асен са били неизменна част от българската империя, разбираш ли? То затова и се казва, че империя, защото първо сме много национални, били по това време и тук имахме спор с един брат македонец, с един брат сърбен, и аз им отворих една карта от времето на Иван Асен и викаме, покажите ми тук къде е Сърбия, къде е Македония. Тая карта. Ма тото е било много отдавна, няма значение отдавна ли е било, не е било. Никой не говори и има една Душанова империя, само и това е, никой не го призна. Душановата империя няма и 20 години. Лошото е, че преди няколко дена имах пак спор с братята. И то в Google го пишете. Това е от Чичото и Google. 25 години е имало Душанова империя, нали? Говорим за Душанова империя, който на Душан Стефан, който е, нали, тогава уж император на сърби, там и босанци и всякакви видове националности сърбоговорящи, човека по майчина линия е от български произход. Така че... Толкова е била и сръбска. Толкова, нали, дай да кажем, че по това време царски фамилии са мешали, той е взимал дъщерята на или кой си, он е взимал сестрата на или кой си, нали? Династични бракове е имал. Те са си женили по сметка. Не по сметка. Това като един приятел, къде наля толкова пари в приятелката си, че накрая се жени по сметка. Както е, няма значение, но мисълта ми е, че както в момента братята македонци, те викат, ние не сме българи, ние сме различни, викам да, по-различни сте, викам от нас българи. Вас не ви довела с първи, кой е довел Кубер. Брата му. Който е дошъл заедно с брат си Алцек, са дошли малко по-рано и те водят няколко много сериозни битки около с Юстиниан I и за малко да го пленят, че да го убият. Разминал му се. После, нали, тервал пак с Юстиниан II с... по българска история. По българска история, но те не искат да го признаят братята, защото така и като заговорихме за... Обаче наш какво си мисля? За братята, като заговорихме, нали, бяха някои в България политици готови да махнат ветото без никакви условия. Братята македонци, нали, ние бяхме сложили вето за приемане в Европейския съюз и те без някои политици искаха без никакви условия да махнат ветото, при положение, че те с хора... Те го махнаха? Да, но те не искаха да поставят никакви условия, бяха готови да го махнат и така без нищо. Защото така ми заповядат. Обаче, да вметна, каквото си мисля аз, това мога да ни е спасителен проект Македония. Няма как да е спасителен проект, защото... Какъв е проблема в момента, защото искат да затрият България и го правят в момента. Изчезваме, да вика Коцето от Възраждане, вика по 100 000 на година. И е така и не е така. Да, и му вярвам. Обаче, понеже наистина искат да затрият България, какво ни пречи на нас българите, се наречем македонци, и тук, и не поврата по шия, и вече като стане само Македония, няма Македония, изведнъж значи, как се прекратиха? Сега е на хартия направено Северна Македония и така нататък. Значи, то няма такава... Това ти казвам, че то няма. Държавно политическо образование на едно и време няма. Той се географско. Но това ще ни е като спасителния проект, като с парите. Значи траките като... Нали, говорим в България за траките много. Траките като племе, но те са няколко племена и се говори, че имало нали, областта, която е Южна България, се казва Тракия, че чак достига до Одрин и до... Нали, доста вътре в Гърция, до Солон и така нататък. Беломорска Тракия има и така нататък. Но ти говоря, че горе в
Северна България е имало също тракийци, които са друго племе. Те не са наричани мизийци, при положение, че Мизия или Северна България се наричала Мизия, преди се наричала Мала Скития. Или са скити някакви, нали, там готи. Не са наричали по това, че всички са били. Значи това са географски понятия. Просто и на тези места там по това време не знам да е имало македонци. Предположение, нали, че казват, че нали, Филип Македонски, сега спорно е вече и той почнаха да го правят спорно, дали столицата наистина е била Пловдив Филипополис или е била друга столица, която е била в Гърция с подобно име. Но... Той кой друг град се... В Гърция има някакъв град, който така има претенции, че му е бил столицата и така нататък. Но в най-лошия случай този човек нито е бил македонец, в най-лошия случай този човек е или бил грък, там... Те нали искат... Елен, какъвто там са води, или е бил тракиец. Едно от двете е било, защото по това време с това е било, такова е било населението в тия райони. Те искаха да превземат Аристотел ли? Македонците си го приписват него. Не Аристотел. Аристотел и грък няма как да го припишат. Ама не опитват май. Мисля, че за него... Те за много работи опитват. Да. Не знам кой така, както казват, сърбите им е избърсал мозъка, но нали, говорим, че... Обаче гледай сега, не забравяй, че са българи македонците. Той, което се случва, оня ден бях на един разговор в Дерби бяхме седнали, нали, и почват да обясняват как ВМРО, как нали, там, понеже един е бил член на ВМРО, няма да казвам кой е, бил член на ВМРО и трябвало да го, като се прибирал сега в Македония, трябвало да го вземат на сериозна отговорна държавна работа, понеже бил член. Вика, хора, като вас слушал, какво си говорите, ами вие сте чисти българи. Той се случва само в България, по политическа линия да назначават. Значи вие сте чисти българи, хора. Те се разсърдяха, те ми обясняват някакви сортови грозна там, и най-важното, че почнаха да имат претенции, говорят някакво. Гоце Делчев било тяхна територия, града. Мелник бил тяхна територия. Там да не ти говоря, че за Банско, там за Петри, що е било също тяхно. Просто Сандански, просто било останало в територията на България. Абе хора, вие сте останали извън... Аз нощи се приспах с интервю на... Просто хора, вие сте останали извън територията на България, вие сте останали, не хора са останали извън вашата територия, вие сте останали извън територията на България и просто времето такава е направило, че... Аз нощи се приспах с правнука на Вапцаров, бе. Дава интервю при Карбовски, ако не се видиш. Има нещо, да, те много хора почнаха да иззад дето... Може ли внука на Вапцаров да казва, че е българин и демек и македонците да натискат? Значи родата ти се признава българска, а некъв си от Македония мангал. Те просто, тяхните дядовци, те забравят какво са им казали тяхните дядовци, и то го има на стари хора. Легнахме си българи, се събирахме македонци. Че във връзка с тази тема, нали... Изкъпеш македонец и става чист българин. Че била ли да взема или круша? Аз все още имам. Имаш? Така че ти аз съм още на кружка. Си мисли да себе си. Съм още на кружка. Зарич. Между другото Зарич, ама не крушата, а малината. Е печелила златен медал в Лас Вегас. Между другото, да ти кажа нещо, имах, така стояхме, се прикарваме със сърбите, знае да говоря добре сръбски. И си говорихме и те хората казаха, че дори са признали, че има българско малцинство, сърбите вече, и те дори клякат. Че ще и признават, че те се знаят, че там има колко си българи, че има българи, че по кои си гранични райони има българи, че как са влязли в територията, как са ги изселвали, как така. Самите сърби, само братите македонци остават и продължават да бъдат дебели глави, разбираш? По смехите мога ги използваме да... Няма кой да ги използваш, те вече ни и трябват. В интерес не съм те... Защо да станем 10 милиона? Косо, по-добре аз мисля 8 милиона, колко още 2-3 милиона глава накъде да дадат. Да, между другото македонците ни се води, ни се кара,
неща. Особена порода, те по много странен начин са ги дресирали на времето сърбите, като са били в Югославия. И те имат едно, хем страх имат, хем се опитват да бъдат по някакъв начин актуални, по някакъв начин да бъдат, нали, да имат някаква гордост, да имат някакво самочувствие. И Бед драза най-много, че почват да пишат някакви работи, които, нали, световно потвърждение нямат. Аз им обяснявам, че в Лондон, в Англия е намерено ели какъв си документ, ели каква си книга, ели какво си житие, написано, взимато от англичаните, пазено, пишче, българско и така нататък, и така нататък. Нали, тук гледах при Росен Петров едно предаване. Росен Петров не беше ли, не бачкаше ли за Сливи Трифон? Бачкаше по някое време за 7-18 или само както ти му викаш, но мисълта ми е, че гледах при него беше дошъл историк, млад историк, който се интересува. Човека извади факти и неща и каза, че устава на ЦРУ, много голяма част от устава на ЦРУ е направена по устава на Българския революционен комитет, който е по времето на Левски. И т.е. там на тайната полиция, която е била на Българския революционен комитет, за предатели за такива работи. Нали, доста неща са взимали и американците го признават. Аз много хора гледах коментари, че не е било вярно, че нали, дали не е вярно, аз съм склонен да му вярвам на този човек, защото ние сме способни и сме способна нация да измислим такива неща, които друг не може да ги измисли, може да ги изкопира само от нас. И за хубаво и за лошо. Тъй, че предното клипчето беше пробното, говорихме, нали, че за това момчето го убиха. Нали, едно мистериозно убийство. Другото, което гледах е за това момиче, което приятел е убил и я държи колко време в някакъв куфар. В куфар е държи. Той в куфар е убил, тя вече е била мъртва. Не, убил е сега в куфар. Да. И в куфар е... Да, в куфар е държал, да, разгледах предаването. Куфар е държал много време. Той не мисля, че друга не може да се случи някой, нали, ние сме тук в Америка има много брутални убийства. Брутални има, но не до такава степен. Ние сме просто в двете края, ние може да измислим и много нещо, което да те шокира, супер лошо нещо, и може да измислим супер готино нещо много интересно, което също те шокира. Аз мисля, че американците по убийства няма кой да По бройка да. Не само. Аз гледам много криминални. Психопати има доста до вас. Между другото, в тази държава за първи път видях толкова болни хора от диабет. Хора с ментални проблеми, в смисъл с психически отклонения, които са между хората. Също много да. Диабета се лекува между. Аз като бях в България, имам претенции, че имам някакви медицински познания, нали? Тук изкараха не знам колко стотин вида диабет. Аз направо се хвана за глад. И тук ти говоря за деца, които са на по 8-10 години. С алкохола. Абе, не знам дали го свързва с алкохола. За фати ливър. Демек фати е мазнина. Да, то за цирозата да говориш. Точно. Обаче цироза има вече при малките деца и нали, са го обяснили вече, че от захарта и е така. Абе, не знам, нали, за първи път видях толкова много хора болни от диабет. Аз такова нещо не бях виждал. И то някакви форми на диабет, дето примерно аз знам, хората си бият инсулин и такива работи, тук с някакви... Ема гледай сега, тук не искат да те излекуват, тук те държат болен. Това е, че тук в Америка да не дава Господ да попаднеш в болница. Ами, много простичко казано, мини по тук на Сънсет и на Форт Апачи болницата. Гледай за каква сграда, това не е единственото, само за примери да. Тази сграда само да я построиш, това са мултимилиони в сградата. Отделно. Ребол и Хасиеда. Говоря само за една. Значи ти да изградиш тази сграда, смети колко милиони са. Да оборудваш оборудването медицинското, заплати, неща. Значи това нещо вече не е болница, а то е бизнес. Само да се разграничим, че в България, по времето, когато ние сме били деца с тебе, имаше също толкова огромни болници. Ако погледнеш реално, имаше огромни, да не говоря, че окръжни болници там бяха огромни, просто поликлиники, колко имаше. Но разликата беше там, че държавата там плащаше, докато тук всичко е частно.
Тук ти не си пациент, а тук си клиент. Това е Да. Тук не си пациент, тук си клиент и си експериментален модел за най-различни неща. Както и да е. Но мисълта ми е, че нали, плоскостите, като ги погледнеш, са различни. Тук са... другите хора ще кажат, ама тук правиш пари. И ама ако нещо ти се случи, си заминал. А в България едно време, да, не си правил пари, ама всичко ти е безплатно. Да, доста от нещата бяха безплатни. То всичко безплатно. И да, вече имало и такива моменти, където трябва да имаш връзки, да те погледнат веднага, черпиш бомбони, работи, рушвети, ама пък където и да отидеш, всичко е безплатно. Тук и телеклад. До всяко училище имаше болница. Фелчер, минимум фелчер имаше във всяко едно скапано училище. Да, имаше, за лекарски кабинет имаше задължително в почти всяко едно училище. И ако не е лекар с медицинска сестра, поне фелчер имаше. А ако няма фелчер, на местото, където си там квартал или каквото е събори, задължително се събореха на преглед учениците, за да се прегледат от местния лекар, който е на кварталния лекар или фелчер, който е там, да се прегледа задължително, за да може да се знае какво е състоянието на учениците. За лекар задължително се ходеше. Между другото, четах за... Първо го почитах, после гледах и видео за това нещо. В Норвегия, мисля, че беше, ако не се лъжа, детето ти, ако не го заведеш на зъболекар и пропусне часове за зъболекар и не му се излекува зъбите, могат да те вкарат в затвора. Не съм сигурен дали е Норвегия, но мисля, че беше Норвегия, защото е... Но със сигурност е скандинавска държава. А те съборят най-сошъл, така най-социалните държави, които са... И много интересни закони изтъкнаха. Знаете ли, че еди си? То беше такова предаване, знаете ли, че еди си в Норвегия, знаете ли, еди си? И ти имаш шокира, разбираш. Ако ти не намериш време да си заведеш детето на зъболекар, детето ти има час за зъболекар и той не се яви в определения ден и час при зъболекара, могат да те вкарат в затвора. Един от двамата родители заминават на болника. Може да представя за какво става въпрос. Ще всичко само и само да ти вземат детето. Не, говоря за Норвегия, тук не ти говоря за щатите. Говоря ти за Норвегия. Тя Норвегия не граничи ли с Русия, бе? Не. Няма граница. Близки са там, но... Скандинавския полуостров са. Норвегия, Финландия, там... Швеция, те са си близки, да. Имат много близко с руснаците. Но мисълта ми е, че виж какви закони имат хората да постави. Между другото, гледай какво беше едно време, докато им трябваха хора, се грижаха за децата и за... Сега в момента всичко работи и вече ние сме толкова безмислени, че просто губи смисъл. Джендър и мендър. Това е много голяма тема, джендър. Дай да не коментираме, че да ни спрат видеото си. Няма, ние не сме монетизирани. Ние сме безплатно на YouTube. Да. Ако тръгнат да ни такова, се преместваме в Партежон. Patreon. Както вика Киро Брека. Patreon. Не, то от Цанков налево надесно. Да. Patreon. Не мога да кажа като него. В предното видео, сега почнахме да не скачаме от тема в тема, като говорихме за убийствата, така що американците могат ги би. Той България е прецедент. За кое? За това момче, който го убиха. Аз не мисля, че трябваше да му дадат толкова... Гласовски. Да. Напротив. Защото ти си... Колко примери ще дадат? Защото ти си... Да, може да сбил следително, защото... Коза, представи си, той човек е живял тук. И се прибираш ти в България... А за колкото знаме да бъде пари назаем на някакъв мангалтел. Той да доста хора дава пари назаем. Това е едната от версиите, но... Си представи, ти се прибираш в България, работил си тук, не че тук си чак толкова много, както казват американците, сейф, но по някакъв начин, и отиваш някакви генни идиоти, разбираш, и да насъщат като някакво агни, разбираш? Нормално е, човек. Аз съм се прибирал в България толкова пъти. Тази жестоко се била преди никой не те чака в България да каже, ела, инвестирай. Ще ти вземат парите, бе. Той в Мексико е така. Ходи в Мексико,
Напри се на Баровец, отвори си заведение или нещо да се правиш на бизнесмен, да нашите наредят. Първите думи ще да, инвестирай тук, всичко ти е наред, тук, ще нагласят то. Ти не си живял в България толкова дълги години, какво си мислиш? Че тебе те чака да отвориш бизнес? Не, аз знам, че няма чака никой. Не тебе, не мене, не някой. Ти си бил тук 10-20 години, изведнъж отиваш там и нали, казваш, аз съм нали, дошъл с пари. Всеки ще ти каже, добре дошъл си, да, тук и ще те нагласят. Има някакво озлобление, наистина. Нормално. Трябва да си винаги под радара. Под радара винаги. Лекичко, тихичко. Ей, как сме си ние тук? Да. Или да се не прибираш. Да се прибирам, ама. Аз си ходя на 2-3 места. Или съм на Санданско, или съм на море. Дома ти не си тръгнал да влагаш пари там. Ей, какво да влагам аз? Първо, имат толкова силни бизнесмени там, колко точно мене ще ме чакат Коси от Горуле да отвори бизнес. Разбирам тебе, ама мисълта ми, че имам връзки, ама... Има някакви дребни ниши, които примерно не са заети или... Има хора за всичко в България. Аз познавам хора там, знам за какво става въпрос. Нещата са... А пък тук колко са силни българите? В тази държава тук. Колко силни българи има и познавам някои от тях. И даже се очудвам и нали... Момент има на очудване, от друга страна ми е радостно, защото не сме Ценко, разбираш? Не сме за изфърнали. Има много силни българи тук, които дори медиите не знаят за теб, никой не знае. Ясно, по-добре да не знаем. И от една страна ми е еби му майката, от друга се радвам, защото не сме за подценяване. Това трябва бъде. Но това е, че България бизнес как е, да сходи на почивка. Ти само си представи, че виж, и говорихме предното видео, нали? Само си представи на кого очистиха скоро. Ако въобще са го очистили. Ако не си изценил. Ако не си изценил нещо, защото някой път нали знаеш. Излизам на светло, отивам на тъмно. Това не е бил толкова силен това. Не е бил силен. Не е от към гледна точка на... Не е бил силен, бе. Съветник от Не, че е бил силен, ама чак с такъв размах. Размаха му е бил огромен. Влияние. По-голям от Войковия размах. Разбира се. Нали, говоря за известните, те, които са по медии. Защото тия баш къде дърпат конците, са не в сянка, ами направо са си в пещерата. До мисълта ми, че виж... По тази логика, ако е убит, и наистина убит и не е инсценирано, че е убит, следващия би трябвало да е Б.Б. Още той има да преди, че то се от баретите. Има още живи барети, според мен. И то кой остана? Галев, Плавен Галев остана от барети, Златко Барет. Баретите и това е. И има още там деца отбили от подлеето, поли са толкова си известни, нали? А Саладинов? Саладинов той не е барет. Как да не? В смисъл, той обучава барети, той е барета, но той не е бил в тези... Как бе, баш е бил в тия... Не е бил след като тези барети са излезли от Враня, от поделението, те започват по съвсем друг път да вървят. Човека си е спортист цял живот, има си легален бизнес, не се занимава с глупости. Стефан Саладинов на багата тренира. Нали? Стоян Саладинов, Стефан Саладинов. Той не се е занимавал с глупости, човека реално. Не е бил в групировки, не е бил в това, нали? Поне по това, което се вижда и това, което се говори, помага на спортисти, нали, има си бизнес. Има пари. Тук нещо се е занимавал, тук, той семейството му, нали, част от семейството му са тук. В Щатите. Но, нали така? Тук болна тема, откъде имаш пари? И всеки почва... Не, аз много ме е интересно, между другото американците ми направиха впечатление, особено напоследък, Who do you work to live или how you live? Значи, какво работиш за да живееш или как живееш? Доскоро при тях този въпрос не съществуваше между другото. Да те питат къде си вадиш парите. Ние го въведохме. Нали, да те питат България, добре, кобачка сега, примерно, къде си грабнал
тъс количка да я караш ти. Але, разбирам го, обаче американец да пита за тези работи, някак си ми е много странно. И при тях има доста голяма между другото злоба. Ма то всеки народ има зло. Ти Не. няма мексиканци, няма всеки. Не, говоря ти за хората, които са родени тук. Нали, той е роден тук, пък в един даден момент работи за някакъв чужденец, който дошъл преди колко си години, направил, му тръгнал, пък той е роден тук, па слуга. Тия е по-добре да работят за черен, отколкото да работят за чужденец от Източна Европа. Ама като се замислиш, той е роден тук, бе. Той нито се бори за документи, нито се бори за работа. Където и да отиде. Той няма стимул. Точно, че няма стимул, докато ние идваме тук с $200-300 на месец, това в джоба без документи и искаш да занесеш пари в България, искаш да вземеш документи тук, искаш работа да почнеш, всичко свързано с между другото, няма да спомня коя година беше, Бат Бойко се беше изтървал нещо от сорта, че 12 милиарда долара влизали на година, от българите, които били в чужбина. И аз първо момент така, обаче като се замислех, ние сме около 3 милиона навънка. Айде сметни го, Аз се прибирах през месец по едно време. Не, говоря, че са изпратили пари, но тука. Но аз се прибирам, да речеме... Остай, той са древни калкулации, дето си изхарчал пари в България. Не, говоря ти, да речем един път се прибирам в България и винаги се прибирам с максимума, който мога с 10 000 долара. Значи, 3 милиона такива като мене, които се прибират всеки лято. Добре, до 2 милиона да са. Защото много хора се прибират за лятото, за по 2 седмици. Но всички се прибират с 10 000 долара да ги изхарчат. По принцип да, но... Аз ще ти направя калкулацията да... Пак го смети така 2 милиона по 10 000 долара всяка година. 2 милиона по 10 000 долара, колко нули са? 2 милиона с 6 нули. Това да е 2 милиарда. 2 милиарда. Ети 2 милиарда. Само да ти кажа аз как го сметнах. Значи всеки праща на семейството си през определен период от време. И никой не праща, примерно като сам сърби, бърби, по 100 китърти. Значи там се пращат по $500 нагоре, разбираш? И ти като ги сметнеш 3 милиона, то да пращат тия 3 милиона, да не са 3 милиона, милион и половина да са, милион и 200 хиляди да са. Те да пращат почти всеки месец, да пращат по 500 така, ети ги 12 милиарда ги има, като стойта гледай. Да, плюс тия, които се прибират и харчат. Той каза най-голямото период в бюджета, 12 милиарда долара влизат, защото темата беше, че България по проучване на Европейския съюз ли беше на Европейска някаква комисия, България е единствената държава, народа на България е единственият народ в Европа, който харчи повече отколкото изкарва. И няма логика и Бат Бойко излиза и казва ми как трябва да се харчи, като от българите, които са извън границата на България, значи, Щатите в Канада сме около 3 милиона. Щатите в Канада сме около 3 милиона, бе, човек. Ами те дето ходят като гастарбайтери по цяла Европа, те не мислят, че вкарват пари. По цяла Европа ти говоря гастарбайтери има, които са работят. И всеки праща, малко или много. Ти по Коледа всеки праща на семейството си, по Великден всеки праща на семейството си пари. Това имотче да купиш това да... Не, говоря ти, пращат им просто пари за Коледа, подаръци, за Нова година, някакви пари да се изкарват, нали, добре. Аре, па за лято ще пратим на то, па ще прати на племенец, то не, па ще прати на Ери кой си. Разбираш? И те се събират парички. Те зато и по едно време Тръмп беше сложил на MoneyGram, преди да го направят, нали, с апликации с такива работи, беше сложил на MoneyGram, не мога да пращаш повече от $500 ли беше? Не, 2600, аз с повече от 2600 не ми дадат. Не, аз ти говоря, беше за единична транзакция, някакви такива, беше, трябва да даваш обяснения, па бяха и някакви цени сложили, дето направо да ти удържат врата. Така че... Имаш ли? Те все още имаш ли? Такива работи. Кадърна нация сме, просто сега гледах скоро за някакво обичането си, което
Това шахматистката? Да. Много е голяма. Голямо бъдеще и предвижда. Тя беше при както ти бъдеще обичаш. може да имаш с шаха, бе. Как? Ние сме една от нациите, които имаме световен шампион по шах. Има Да, държави. шаха е Коце, ти повярвай ми, ние сме 6 милиона, ние имаме шампиони във всеки един спорт, дори в шаха. Световен шампион, говоря ти. Значи, само си представи, че има държави, които нямат световен шампион в шахмат. И то не малки държави. Ма става просто, че това е спорт, то не мога да нареча спорта, на Спорт и то много сериозен. състезание, което няма рекламодатели, няма... Не е като да си футболист. Ако си го много рекламодатели. И са доста богати шахматисти. И добре, тя като взе златен медал, какво взима? Тя взе златен медал, тя още не е влязла при тя. Тя не знам в ранглистата, тя играе с жените, но в ранглистата на жените все още е много назад, защото тя все още няма годините да влезе в ранглистата на жените. Но тя си е абсолютен световен шампион за нейната възраст. При девойки ли са води там, преди каквото са води. Много набързо го гледах и гледах преди това, като гледах това видео, след това ми излезе при Слави беше, при твой приятел Сливи беше. Сливи много силен. Той бах ти нещастен наркоман. Бах ти гадния толен. Гледах, че беше излезъл един от депутатите, му каза, че ние ще гласуваме евентуално, ако нещо не е свързано с националната сигурност на България, в смисъл се нарушава. Нали, бяха против за доста неща, които се предлагат от едната страна и от другата страна. Коце, помниш с тебе си водихме един разговор, още слави, като направи телевизията. Ти казах, че следващия му ход, щом си прави телевизия, следващия му ход е да влезе в политиката. Помниш как ти го казах? Ама аз знаеш кога съм го казвал, че той е много закъснял, за да влезе в политика. Още когато беше на върха, той че си проект. Той пробва с референдума, му беше проба. Да, обаче точно преди референдума бех си говорил с една мацка от Италия, тогава поддържахме връзка и стана въпрос за него. Викам, той изтърва момента, значи това е било преди толкова години, сигурно 16-17 година. Мисля, защото тогава беше в топа, баш в това беше в топа, но партиите бяха много силни тогава. Да, сега виж колко партии са намали. Ако беше хитър, а той е много тъп копелето. Или не са го пускали, Нямам идея, там може да си игрите, обаче според мен той е много прост човек. Аз само като го слушам как говори, все едно Минчо ще слушам някакъв олигофрен от тия, къде са за психиатрията. Има нещо много грешно с това. Бавно развиваш се такъв един... Не мога да го... Да, той е по-меланхоличен тип човек е, ама... Някакъв бахти буклук. С ръка на сърцето, с левата ли и с десната? С десната. С десната. Няма такъв буклук като това. Наркоман, гаден, няма. Даже спорих с един вика, той вика е много голям, много добре ги прави песните, тия работи. Тук какъв е проблема да направиш една песен? Аз мога да пея сигурно по-добре от него. Какъв е проблема да... И той не прави нищо ново, той не създава, той пресъздава. Значи, той вика, много добре ги пресъздава. Значи, между създаване и пресъздаване, това са две тотално различни неща. Да пресъздадеш българска народна песен и да изпееш на Васил Левски или някъде другаде, купуваш техниката, както виждаш имаме техника, отивам, купувам я от Китар центъра, поръчвам, което трябва, правя го и го пресъздавам. Значи, ако имаш пари, всеки мога го направи, не аз, не ти, не... Ама създаваш, това е съвсем различно нещо, да създадеш нещо от нищо, от скрач, както тук му викам, от нищо. От скрач, да. Той нищо не е създал, той пресъздава, точно там е игра. Има някакви песни, някакви много... Никакъв Ценко с пари и няма и дарва, той е толкова и бездарен, той не може и да пее, не може да мисли, бавно развиваш се. Значи ти ако мога да имаш малко критично мислене, ще разбереш, че е проект на... Ти си го кръстил с Леви Трифонов. Той няма как да е тук. Даже на времето, като ходеха да гласуват при BG Бистро, при Ценко,
за него. Да, защото седех на дерби и нали си говорим с хората, къде ходят да гласуват. И аз гледам хора и викам, не мога повярвам, той е гласувал за то... За Сливи. За Сливи, викам, това не е възможно. Викам, нали си викам на къл, викам. Ами, затова ти казвам, че той не мисля, че беше закъснял. Той много добре яхна вълната. Яхна, явно фана от инерцията на хората. Точно инерцията и гласуваха за него компендерите и после усетиха, леле колко сме прости и нещо такова се получи. Значи точно инерцията. Не е гребена, а след гребена това къде е на надолището. Лапнаха пясъка ли? Малко към брега. Ама... Не бе, интересно е, сега в момента в парламента е много интересно и забавно между другото. Аз този ден гледах няколко там, имах малко време, гледах малко предавания такива, разни откъси от ти. Значи, първо, стила и начина на говорене. В самия парламент, нали, говорите за... Все пак, не сме в махлата. Нали, не мога по този начин да се говори. Трябва да има някакъв етикет. Значи етикета на говорене на дипломатично много е нисък. Значи начинът по който се говори се изразява. Ние махленски говориме по... високостилно. Да. Но много ми лошо впечатление ми направи начинът по който се разговаря. Нали? Помежду си какви диалози се водят. Нали? То винаги е имало обиди в парламента, нали? То се нарича предател, не. Но начинът по който си говорят, то е просто недопустимо, разбираш. Той е най-високия орган на държавна власт, той е парламента. Трябва да дадат пример. Значи ти там не си случайен, там представляваш определена група хора, които са си дали гласа за тебе и ти ги представляваш и като визия, и като интереси, и като виждания, и като идеи, въобще като всичко. Ти си, дето казва тук нашите американците, визията на тия хора, на този определена всичко тръгна с Бидона, бе. Бидона ти го остави. Бидона е кукла на конци, клон, който... Не, то е ясно, ама те и нашите са също. Това е че... Ти откъде гледа? Точно е така, каквото се случва тук, всичко е огледало в България. Култо на това, че ние живеем тук в Америка, че го виждаме и знаеме след малко какво ще се случи в България. Той е просто просто като ответен удар, веднага. То не е като ответен удар, но той е като верижна реакция. Да, и като развален телефон. Но не е развален, да, тук си до някъде си прав, че като развален телефон, защото тук като се прави по иначе, България за толкова лошо видоизмене, че става много, много лошо. Да, оня да ме спре един... спрех да ме милиционер на пътя. Оня да. Докараха кучета, това, вика, ще търсиме камиона. Викам, давай, търси какво искаш. Вика, ще докарам кучета, викам, докарай котките върху. И то гледа, и аз гледам, как ти да не, наистина му казах, викам, докарай котките. Той така гледа. И ги докара, нали всичко, Що ли му каза морски с котки да видиш как ще се оближа? И както и да изкараха ме навън, аз си говоря с единия там, другите тършуват там, нищо не намериха накрая, както и да е. И си говорим с единия, вика, какво става, вика в тази държава, вика, до година, вика, Тръмп ще дойде, викам, няма да дойде Тръмп. Той, как така няма? Викам, няма да дойде. И вика, кой ще дойде? Викам, Бидон. И той как? Вика, ти откъде знаеш? Викам, аз ти казвам, че ще е Бидона, викам, никой няма да пусне тромпета. И той не мога да повярва, вика, ма народа, вика, ще се възпротиви, викам, народа е мангал, викам ти, значи, ние сме тук с някакви пистолетчета, това е Берета 80 Хикс. 80 при Беретата номера винаги е годината на производство. Това е чисто ново, между другото, чисто нов модел. Но 80 означава, че през 80-та година това е било читата, е било като... Top of the line. Да, това е както и да е. Значи, ние сме... това е 80-та година. Тия оръжия са от 1911 година е пистолета, то 1911, където е Colt Single Double Action.
Значи това са оръжия на 100 години, обаче те още са ги ползвали пушки и работи преди 200 години. Значи ние сме в момента с оръжия на 200 години. Народа, нали. Тук в Америка сме въоръжени всичките, нали. Ако не всичките, всеки има достъп до оръжие. Ние сме с оръжие на 200 години. И това ни е позволено от държавата да го притежаваш. Не на всички, ако нали си съден или нещо, нямаш право да купиш, но да кажем всички тук сме въоръжени. Ма ние сме с оръжие на 200 години. Гавермента разполага не с дронове, не с intelligent някакви компютри. Значи гавермента разполага с такива оръжия, че ние тук с тия пистолетчета мога да граме на водна такова едно време като малки. На фуники. И се опитвам да му го обясня това на милиционера. Викам ти, брато, дори да, наистина голяма част от народа не иска да е бидона. Ама викам, какво ще направиш? И той, ние ще противодействаме. Викам, с какво? С тия пистолетчета ли? Ти лут ли си? И ти се гледа в мъра. Викам и да, май вика, нищо не мога да направим. Викам, нищо не мога да направим. Викам, даже ни се и подиграват на всичкото отгоре, защото ти като видиш Ценко къде се спъва по стълбите на Air Force One. И он е как слиза по самолета бегом. Да, той ти се подигра. То самия гавермента на Америка се подиграва на народа и казва, ето ние мога да сложим и умрел. Значи даже може би следващия президент може да е умрял и от умрял положение да управлява, разбираш? И да каже, че с мозъчни импулси управлява следващото или джендър African American жена. African American вече беше. Ама жена, джендър, African American. Или другия вариант е джендър, психично болен, плешив, жена. По-вероятно е твоята версия за умрелия. Или да, с умрелия, защото е по-хай-енд. Ама защото само си помисли, че тук гласуваха и умрели за бидона. Не, ама ти откъде го виждат? Ама тук за бидона гласуваха умрели и гласуваха те, които се бяха, в пандемията беше, те, които се бяха преместили от Калифорния, един път гласуваха по почта в Калифорния, един път гласуваха в Невада. Ама това като тия къде вземаха заемите по коронавируса. Да, и то също. По коронавируса много неща станаха. И друго ме пита това милиционер, защото не верваше, че сме наясно. Тъп тръкаджия, тъп камионджия, нали има някакво критично мислене. И виждане за нещата. Да, не вика, забрих си мисълта. Вика, забрих си мисълта, Вика... Ти си го издавал с информация. Да, той е така, ме гледаш с отворени очи. Изтече ми мисълта, за гласуването... Нещо мога ти казва, че ще гласуват, за да не е бидон. Те да гласуват номера, който бри гласовете, то ти може да си гласуваш. Ще се секнеш, добре. Да. Ама те какви беше поводът на смърт, между другото? Рандом чек. На път. Как си кажеш, ще спим? Документи, проверка, Бог. А ти с офицера си говорите, с този, който е главният си говорите? Те са двама, дай книжка, дай това, тук, викам, окей. Вика, пил ли си? Викам, нищо не казвам. Вика, моля, проверим камиона, викам, не. Не. Защото ако кажеш да, всичко е наред. Ако кажеш не, що е не? Ама аз имам право да кажа не, разбираш? И той като кажеш не, и той казва, окей, ще пуснем кучета. Викам, пусни котките, човек. Викам ти, майка. И пусна кучето и нещо му казал обаче, тук са големи схемаджи. Аз нито пуша наркотици, нито взимам, нито каквото и да е. И докарах кучето, обикаля, това нещо там нещо направи и кучето застана на такова. И, ето вика, дава сигнал, че имаш наркотици в кабината. Викам, добре. Викат, и трябва да излезеш. И вкараха там, търсих какво. Аз си пушим и си говоря с другия. И тя вече настравеница, че намериме нещо саче. Аз си говоря и така с милиционерчето.
гледам назад, викам, аре бе човек, той вика, ти викаш, ще караш, викам, мислех да карам, викам, вие тук правите лепскарски работи. Един час ми мотаха, да. Ама ти го изнала за бидона. Да, за бидона. И не мога да си намеря мисълта. Нещо си го казал, пак си го изтърсил, нещо дето си го шокирал сигурно. То викам в нашата държава, викам в моята, откъдето аз съм дошъл, викам се случва абсолютно всичкото, викам. Мене тук не ме очудва вече. Абсолютно също. Да, ти... А ти гледаш ли тук как дете се вълнуваха по Нью-Йорк, нагоре надолу? За кое? Ами оня дето раздал, не знам какво беше раздал в Нью-Йорк, някакви техники беше раздал и те почнаха да грабят по магазините. Има това го грабят, те направиха закон за тия работи. В Калифорния е легално да крадеш. То всъщност не е легално, но така направиха закона. Между другото аз се очудвам, че още не е станало бум на кражбите. Да, постоянно по телевизиите. Имам много на дребно ниво още. Защото да, изнасят дреболи, да. Защото в момента такъв е закона, че ако си в Чикаго в момента в къща и да речеме ти си собственика на къщата, не ме познаваш мене, аз съм некъв, влизам ти у вас и ти прием не ме застрелваш, аз почвам да си крада, да си такова, ти прием нямаш оръжие, което е 50-50 и аз тръгна да крада или нещо да правя, ако ти звъниш на полицията и те дойдат, нямат право да ме задържат. Защо? Нямат, защото няма новия закон. В момента единственото, което полицая мога да прави е да обзърва, да гледа. Само. Какво правиш? Какво правиш? И като излезеш навън, като да. Ако нещо решат, може да ти напишат глоба. Като фиш или като глоба. Чарджове да ти предявят. Да. Ако аз те убия във вас, ще ме задържат за 24 часа. Толкова, да. И ще ме пуснат. И, това е. И после ще има някакво дело, но няма да е... Няма да осъдят, да. Ако не си го убил в гръб. Някакви невероятни изречения. Просто... Ами... Нещата отиват на... И се очудвам, че още е тихо и спокойно. Аз се очудвам, че България още не е пред този закон. Ти в България нямаш право да се... Мене нали ме обраха тук, бе? Тук ме обраха два пъти. Първия път дойде милицията да взима отпечатъци. Аз върва след това. Гледам нали, какво прави и си говориме с него. Беше ми и криво такова, съда с милиционера. Викам, брато, добре бе, викам, ако бех тук, викам, аз съм въоръжен, нали? Какво, вика, мога да направя? Вика, make sure, демек, бъди сигурен, че като влезне, трябва да изпразниш целият пълнител. Имаш 10 патрона в магазина. И трябва да се вгърите му. Да, но вика, make sure, целият пистолет да си го изпразнил. Викам, добре бе, много, викам 1, 2, 3 патрона, вика не, целия. Викам, що? Вика, защото когато си го ударил само с 3 патрона или 1 или 5, не е целият пълнител, като вече дойде съдилището, не си бил толкова ще кажат, не си бил толкова притеснен за живота си. Дали абсент си бил. И докато, вика, ако целият пълнител, нали... Бил си под стрес, да. затова и се отбранява. Се отбранява, да. Викам, гледай, какво нещо бати законите, но вика, да, вика, ако съм на тебе, вика, стрелям го като животно. И даже вика, не е хубаво да го оставаш жив, защото оставиш го жив, па ще те съди. Да. И то си е мамата. Трябва да го убиеш и то трябва да го застрелиш в гърдите. Ако го застрелиш в гърдите, той означава, че той е бягал. Да. Не, то номер е първия куршум. То после вече и при обръщането, примерно като пада и там зависи просто. Номер То балистика има и така, това няма значение. Да. Обаче виж, за този човек, за Алексей Петров нищо не дадаха, ни снимки, ни нищо. Да, шума, ама нищо. И какво да бъдат? Ако се не може... Не го убил случайен човек, това за сигурност. Че не го убил случайен, не. Че е бил в БОПа или някъде. Бил е обучен човек, не е бил Ценков. Но това не означава, че не е било поръчка. Демек,
А поръчката бъде изценировка от негова страна, знаеш ли? Аз... От кой? От самия него? Да. Защото ти ми направи впечатление, че те дават къде е застрелян. Но нито дадаха тялото му, нито него, самия, нали, да дадат там, че не допуснаха никой там да снима и така нататък. Това е много странно нещо. Ама има нещо друго, според мен па не е бил толкова силен, защото приеми факта, че за да инсценираш твоето си убийство, трябва да си толкова силен, че вече в сянка да дърпаш конците. Да. А той, според мен, не е бил чак толкова... Напротив. Октопод. Аз мисля, че наистина си... Това би могъл да го направи Б.Б. Не, Б.Б. не мога да го направи, защото той вече толкова е публичен, че и по Европа беше нагоре-надолу. Ама за това ти говоря, че аз съм склонен да си го мисля, че може и да е сценировка. Между другото, той не е... Това не му е истинското име, между другото. Да бе, да, той си е помак човек. Ама някакво турско име, някакво. Е по-лашко му е. Да, ма не, помаците си българи. Ама става просто, че... И той при помаците българското име е турско, докато фамилията е винаги българска. Не завършва да това. Фамилията е турска, пример Мехмедов и така нататък, но винаги е турска фамилията, но завършва да това. Но както няма значение какъв е бил човека, въпросът е, че човека е имал влияние. И не е бил случайно. Според мен па не е бил толкова силен. Не мисля, че не е бил толкова силен. По-силен от Б.Б. Сега, то има в тези седи има моменти, когато си наистина много силен, има моменти, когато си много безпомощен. Сега не съм знае в какъв момент е бил той и какво е. До страни, аз не казвам, че не са го убили или че са го убили. Но странни са обстоятелствата, при които се водеше разследването и не допуснаха никакви журналисти до мястото, докато не изнесаха него и съответните, нали. Еми това за да се случи според мен е точно, защото да не забравяме, че в момента Б.Б. е на власт. Да. И това е точно в негов стил да няма медии, напротив, в негов стил беше той се снимаше дори само с когато беше главен секретар. Затова ти говоря, че много нещо дали, говори се за това нещо, но нито един кадър не излезе от дали, място, след като вече там, където е бил убит и т.н. застрелян главата и така нататък, контролен изстрел, гърдите, не знам по главата, 2 изстрела, па един е бил контролен, па нещо, не знам. Странни са ми обстоятелствата на мене, но ти казвам, не мисля, че излезе наяве. Да, в момента медиите правят пари от тъпи интервюти с популярност. Това на техните трябва точно такива. Ами най-различни хора се изказват, нали? Точно ти казвам, медийно, ефирно време и гледания. Един се изказва, че са го убили тук американските служби, Централно разузнавателно управление, целиво. Че не са руснаците, това е... Други са убедени, че руснаците, че нещо се е сгазал лука при руснаците, па нещо не знам какво. Трети обявяват, че той ще да се връща обратно в ДАНС, нещо да явява се много по медиите, т.н. А добре, като се явява по медиите толкова, той Николай, полковник Николай Марков, всеки месец поне по 2-3 интервюта. Полковник Николай Марков е бивш служител на НСО, защото явно не пречи. Явно не пречи. Той, защото много барбори, ама... Той говори разни работи, ама да ти кажа... Мен е интересно да го слушам. Той, ако погледнеш реално и оня Георги Стоев, дето пише и той... Той ще бил в играта. Да, той се бил в играта и той от една точка на той, че е бил в системата, бил в НСО, нали? И така. Ама явно или не му е дошло времето, или явно говори така, че да не пречи на нещата. То обикновено аз между другото го слушам между редовете. Той даде тон и казва нещо, ама нищо не казва. Много барбори, нищо не казва. Между другото, или много хитро го прави, защото па ми е интересно да го слушам, ама наистина нищо не казва. Той... Ами като всяко ченге вече. Да, много говори, нищо не казва. Okay. Аз гледах едно интервю на един, който е бил, само забравях името на човека, много интелигентен мъж, още по байтошо време стартира втората вълна, нали, служители в службите и така нататък.
Значи той наистина много неща каза и реално нищо не каза. Да. Но запълни ефирното време. Беше при Росен Петров, мисля, че беше, ако не се лъжа. И доста интересно. Аз очаквах, нали, така или кой си генерал, или кой си беше, мисля, че беше полковник, или кой си. Ще те излъжа точно за чина и за... Но много, значи, че просто интелигентен човек, на челото му изрешено, че ге, нали. И той говори доста говори и в един даден момент, нали, аз очаквах нещо сензационно да се случи, нали. Нещо интересно да каже. Той... И вика, сещайте се. Не, той така ги обясни работи, че се едно, че даже не беше думам ти дъжд се сежа се снахал. Нали, нямаше и то подтекст. Но... Ма и тия приказки, като се замислиш, и какво като ги кажа? И какво като ги кажа? Народа може да промени нещо? Некой ще промени нещо? Не. То точно това е същото с Възраждане. Къде? На милиционерчето това му обяснява, викам. Тромпета, викам, те са от един отбор, викам, с бидона. И той как така? Точно и за Възраждане също. Но викам, те са един отбор, бе, човек. Значи единия ще крадне и другия ще каже, аз като долна власт ще го такова или ще противодействам. Какво ще противодействаш, бе, човек? Значи аз ще управлявам и ще правим кражби за милиарди и за такова и някакъв ще ми прави сечено по телевизията да ми говори, че ще ме спре. Значи той или говори глупости, или след 5 минути ще го трепам. Или дали с бидона свързват и коронавируса. Всичко също, демократи, републиканци, всичко викаме едно и също. Его и то храстите. То, къде уж, нали, дърпали конците. Храстите, бе. Буш. Да. Буш, нали, на английски е храсти. Да. Кака ми храстите. Той ще радат. Не, там наистина дърпат конците. Те са един отбор. Те са много сериозна фамилия. Едните го играят, ние ще противодействаме спокойно и един вид успокояват нервното население. Нали, тия, които са по... Той примерно се ядосва, защото едните приемат едни закони и едни гадни работи, къде са срещу тях, обаче като републиканците кажат, ще оправим работа, само да дадем на власт. Че в момента управлява и Брема. Не знаеш кой е и Брема? И те е демократ. Не, и Брема е Обама. Добре. Той е демократ ли? Да. Но той негър никакъв не е, бе. Май доста е. Нищо тук. Ти толкова години да си на Илинойс сенатор там от Чикаго, от това. Той не е бил сенатор на Илинойс. Нали от Хавай това? Хавай е бил роден. Дали и там. А в Чикаго му идват всичките политически истории. Не Брема. Не мога да им фанем с пътите, ама Възраждане също. Защо? Какво направиха Възраждане? Само говорят, ние ще оправим работа, ще стъчкуваме, ще направим революция. Каква революция, човек? Нищо не се направи. Малко са още. Колко са малко? Трето, първа партия са, защото уния са коалиция. В смисъл, ако гледнеш процентно са първа политическа сила, защото другото е коалиция. Ако тази коалиция е развоят на 2 или на 3, както е, той става първа политическа партия. Пак са куца назад. Ще го видим, аз вече на него да го видим. Поне аз моето виждане е, според мен, че до няколко години той ще бъде министър-председател. Ми харесва, защото е умен. Ама до са... И като се замисля, значи ти ще плюеш по Бойко. Окей, ти си Бойко. Б точка. Бойко от Доно Канак се нарича. Аз съм коцето от Медикос. Да. И ти крадеш милиарди и правиш схеми. И аз изведнъж се явявам някакъв от никъде и почвам да говорим по телевизията, че ти си такъв, ти си измамник, ти си най-лошия, ти си такова и ти си ще ме оставиш жив. Значи аз ще те плюем по телевизията и ще те правим на нищо подобно. Народа ще ми вярва,
по-голямата част, защото нали е така. И ти че му оставиш жив. Аз нещо не... Да ти кажа... Значи има два варианта. Или ти просто си много търпелив, или не знам. И втория вариант е... Или втория вариант е да си ми казал, както едно време Сливи Трифонов правеше. Плюеше по политиците. Или сме се срещнали с теб и ти си ми казал нещо. Плюй ме, ето ти е това апартаментче, ти тази къщичка, плюй ме, но внимавай колко и как, нали, лекичко. Защото, нали знаеш, че па няма лоша реклама. Колко и да плюеш някой, пак е реклама, разбираш? Не според нещо, но... И има някакво споразумение според мен. Аз друго не мога да си го обясня. Значи ти, че крадеш, че лъжиш, че мамиш цел народ и ти колко години и аз ще те плюем и ще му оставиш жив. Скоро го плюе. Скоро 3 години. Не беше. Бойко в позиция да се разправя. Нещо мажата. Просто аз си мисля, че той ако беше останал, за него стана добре, че той се махна, защото ако беше останал... Нали се го изпраха? Всичките... да, ето, за това говорим. Всичките грехове, които са случили през тези преходни години, ще ги створят на неговата глава. Сега ще стои го на като вариант. Защото на времето, като смъкнаха Байтошо, всичките недъзи на социалистическия строй го створяха на Байтошо. Тъй, че Бат Бойко... Винаги се трябва да се оправдават с някой. С последния, да. Аз си мисля, че Бат Бойко за това се махна. Нали слуша този записа, където е уж изтеклия, където са тия глупендери от ППДГБ плюс Еди кой си, да. Ти го изпърят. Фактически. Това им е... Абе, луда работа. Я знал. Фактически... Виж откъде почнах, бе? Докъде стигнах? Докъде стигнахме, да видиш? С разговорки. Значи купил съм българска хала, между другото. Имаме българска хала, искаш ли извада? Не, ако искаш да направиш реклама, да, извади. Халва и кисело мляко. Искаш ли кисело мляко? Кисело млекце имам достатъчно вкъщи от българското. Да. Чакай да покажем едно българско млеко. Само това е. По един буркан на ден. Значи, по един буркан на ден. Вижда ли се? Не, дай по-назад да се вижда всичко както трябва. Пробиотик българиен йогурт. Едно кисело от всеки ден. Между другото, знаеш кой видях в Walmart? Ко? Пише България, значи пише Грик йогурт, пише и Българиен йогурт. Пише Българиен йогурт, който е... Гледай халва българска. Чудесно. Фокусира? Ами, ако искаш, Коце, да пуснем за финала, защото ни тече доста време, мисля, че някакви нови неща не сме казали. Има много да коментираме. Ами, има да коментираме, да остане и за друг, за друго време. Форми! Форми имам, чекай да снимаме форми. И арабски форми. Форми. Вижда ли се? Dates. Вижда се чудесно. Тук на английски се казва dates. Само, че тук нещо изменихме нещо нещата. Я да видим. Не, добре спох. Но мисълта ми, ако искаш да пуснем оригинала на Стефка Съботинова и да приключваме с този подкаст. Да, за сега. Пускаме оригиналът. И да видим. Притури са по едната, специален поздрав за братите македонци, да знаят, че са българи, колкото и да им е неприятно. Ето е. Обаче, между другото, ако сме хитри, мога да... Няма как да сме толкова...
Приятна вечер, приятно ден! Каквото е